Здравейте! От височината на телевизионната кула виждаме един прекрасен български град, разположен на Дунава и често наричан Малката Виена. Градът е известен със своите архитектурни шедьоври, културно наследство и красиви гледки. Каквото и да се каже за него, все е малко. През неговата дълга история са се случили много първи неща и инициативи в България. За някои от тях ще ви разкажем днес с малко чувство за хумор. В Русе, ако някой ви покани на дунавска разходка, знайте, това е пикник с комари. Ало, че голям град, на голямата река. През 1897 година в заведението на Марин Чолаков в Русе се е състояла първата кинопрожекция в България. Първата? Собственикът на цинематографа и организатор на събитието Георги Кузмич собственоръчно показва, например, един движущ се трен. Трен? Ама истински трен. Всичко това е толкова живо и естествено, защото се получава пълна и невероятна илюзия. Мамата си джаз. Ужасен ужас. Днес съм в червено, като сградата зад мен. Тя е принадлежала на големия индустриалец Емануил Габровски. Кревателната фабрика. Когато през 1940 година вече привършвал строежа и стигнали до боядисването, един съсед се пошегувал. Абе, господин Габровски, боядиса я в червено, та като дойдат руснаците, да не се бъхтат да ти я пребоядисват. Тъй, съседите всичко знаят. Къде на шега, къде наистина съседа се оказал прав. Дошли съветските войски и я взели за ползване. Като си заминали, сградата станала дом на българо-съветската дружба. Дружбата? За къде без нея? Така че да внимаваме какво изричаме, защото звучи като виц, но не е. На това място се е намирала сладкарница Швейцария на бай Денчо Ножаров в периода 30-те и 40-те години на миналия век. Мали, миналия век? Той е известен със своите ледени скулптури. Много студено бе. Всяка зима радвал русенци с причудливи и изящни творби от сняг, портрети на бележити съвременници. Ето това онези ли са? В средата на 80-те години на 20 век, когато имаше режим на тока и цяла България на всеки 2 часа пресветваше като дискотека, от ухо на ухо се разказваше, че учените биолози са открили нов вид. Кръстоска между бяла мечка и прилеп. Съществото издържало на студ, виждало на тъмно и дишало хлор. Не може да бъде. И какво било името му? Русенец. Така е, да, русенец. На 12 август 1868 година четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа преминава през Дунава. Аз школ съм бе, ама скоро бе. По повод 100 години от тази дата и героичната гибел на войводата Стефан Караджа, в Русе е открит негов паметник. Много голям паметник, много голям бе. А мястото не е случайно избрано. Градинката пред халите. Тук е била издигната бесилката за легендарния български войвода.
Мали, който и нещо е. Намираме се пред катедралната църква Света Троица, построена в 1632 година. Тя е най-стара в града. Така е, най-стара е. Първоначално входът се намирал от лявата страна. През 1764 година входът е преместен зад мен. И тук отзад. Не, отпред. Оле, обърках се. И е построен със средствата на богати русенски търговци. Направо богаташи. Те се замогнали благодарение на доброто образование, получено от техния учител, даскал Хаджи Драгни. Даскале. В знак на почит към него, те вграждат надгробния му паметник в темелите на църквата. Направо го зазидали. Понеже сме в църква, да говорим тихо и да внимаваме. И рече Господ на Адам: и жена ще ти дам. От тогава казват: да не дава Господ. Да не дава Господ. И понеже в църквата не е редно да вдигаме шум, ние ще потърсим място за отдих. Най-после. Ало! Да, на голямото лайно съм. Сега не мога да говоря. На това място през 80-те години на миналия век имаше малка чешмичка с бронзова фигура на два жерава. Почувствали заплаха, гълъбите редовно отсвъкваха и жерави, и посетители. И продължават. Хуморът в Русе често отразява уникалния характер на града и неговите жители. И както казва Чудомир, хуморът е изкуството да живееш. Той свързва комедия и трагедия, величието на живота и неговата дребнавост и противоречивост. Той е смях, придружен с симпатия. Как мислите, че русенци преценяват времето? Ако Дунав се вълдува, значи времето ще бъде променливо. На отделни места слънчево, а на други дъжд. Сама си се смея. Смея се аз, но работата е сериозна. Паранормалните явления около Русе зачестяват и твърденията за срещи с извънземни са сериозни. Всичко започва на летището Щръклево и посрещането на пришелците. Мали, загубих ума и дума. Открехнах ви темата за следващия ни филм. За съжаление, времето ни е на привършване. Скъпи приятели, ние приключваме за днес. Надяваме се да се видим скоро пак, а вие посетете нашия град. Има още десетки забележителности. Чао! До среща! Охо, ето че заваля! Oh, no! Милчо, какъв е този дрон? Боже, Боже, каква е тая град? Боже!